Сега вън на 5:30 съм при вас и сега влиза, извинявам се, че закъснях, знам, че имате представяне на дано. Да беше останал? Казах му, че не е удобно, защото не е смисъл. Така ли? Женен ли е? Ща? Цялото нещо не трябва да става предизборна агитация. Ако остане, правилно, да мога да се изправи и да каже, аз съм еди кой си, еди какво си. Аз поделям с вас като приятел, защото всички се знаем. За първи път, както аз съм председател на това читалище, дойдоха да ме питат какви са ми проблемите. Седна човек долу, гледа, снима, изуми се за пореден път. Дано да не е само предизборно, дано наистина да работи. Майде да сменим. Аз да кажа, че съм оставила книги и 5 лева от всяка книга отива за читалището. Така че за Коледа подарявайте да действаме, защото тая зала трябва до година вече да откриваме неща. Такова нещо друго няма в Връбница и Люлин. Дано. Да. Това беше кратко въведение. Прелюдия. И моята изненада, че точно на този празник се случва нещо такова. Дано да е за добро, дано да е знак. Айде. И да ви кажа добре дошли на всички. Чакай с върти да се вижда хоро. Да, добре дошли на един от най-българския празник. Вече си го пожелахме, честит празник. Дано още дълги години да го празнуваме. Дано да сме заедно и още такива хубави хора като Диляна да виждаме. Да се събираме. Да се събираме, да четем, да се образоваме, защото интелигентният човек не може да бъде манипулиран или поне не е толкова лесно. Така? Ще ви прочета съвсем малко информация за Деня на народните будители, защото така не е, че този празник е днешния. Трябва да седиш така към мене. Така. За първи път Денят на народните будители 1 ноември е отпразнуван в Пловдив през 1909 година. До тогава на тази дата се е празнувал Денят на Свети Иван Рилски, по стар стил. И сега, нещо много хубаво. Точно през 1922 година, когато е създадено и нашето читалище, Народното събрание обявява този ден за празник на всички заслужили българи, които са се изявявали тогава, т.е. са всички народни будители. По-хубаво от това, здраве му кажи. 22-а. 22-а. Читалището е 22-а, от 22-а е официален празник. Така. И точно на този хубав празник имаме щастието да се видим отново. Една прекрасна народна будителка да бъде сред нас и да ни представи своята малка, голяма и значима книга "Размисли върху българската женска носия", или както тя казва, Малкият книжен звяр. Точно така. Първото нещо, за което се замислям, е да попитам: как реши да пишеш точно такава книга? Знам отговора, но искам да го питам. Първо, с повечето от вас се познаваме. За тези, които не знаят, аз съм Диляна Курдова и с Дари се знаем от 2011 година. И всъщност голяма част от пътя ми фолклорния, танцов, песенен, за носиите, всичко, което се отнася, успоредно върви с нея и с Мите и с хоро. Тази книга се роди като възмущение, защото много често сме си говорили колко красиво танцува някой, но всъщност как липсва цялостната картинка да се довърши с една хубава носия, която да не се вижда толкова много краката, да е добре забрадена жената. Захванах се главно с женското традиционно облекло, защото това ми е най-близко на мен, като ръководител, бивш на няколко танцови клуба в Варна и в Асеновград. И всъщност книгата се роди като моето вътрешно желание да излея всичко, което знам, защото знаете, че аз доста време прекарвам четейки и пишейки и всъщност това, което аз разбирам и чета и имам достъп до него, много малко хора всъщност имат времето, а и знанията да отидат, да го намерят и да го прочетат. Това е нещо като мост за будителите и будните. И любителите, Будните любители. Будните любители, които имат желание да
положат здрава, хубава основа и да знаят какво е носията и защо аджба е тази носия. Така, малко за тебе да ни кажеш. Не. Дълга, Не. дълга история, много четене наистина, много знания. В момента с доста голям опит. Аз те знам от момента, когато беше координатор на семинара в академията, от тогава колко много неща се случиха. От тогава квантови скокове. Абсолютно. Преди да се запозная с Дари и преди да започна да се занимавам професионално с български фолклор и балкански, аз съм учила доста различно нещо. Първата ми диплома по политология, международни европейски отношения, магистратурата от Гърция, където се запознах за първи път с фолклора по-традиционния. След това завърших магистратура в Германия, която е за европейски проекти, координация на европейски проекти. И след това всъщност реших, връщайки се в България след много години, че трябва да се занимавам с фолклор. Там се срещнах с Дария, започнах да виждам малко повече традиционни неща, малко повече терен, благодарение на семинара, който координирам в Пловдив и в който няколко човека от тук са били гости, няколко години подред. И оттам нататък вече фолклора ме завъртя, но въпреки, че започнах като ръководител на танцов клуб, реших, че искам малко повече да задълбая в традиционното, а за това трябва да ходиш много на терен, трябва много да четеш. И всъщност реших, че всичко, което знам, е добре да го излея в книга и в докторска, която предстои да бъде завършена тази година с научен ръководител доцент Георги Гаров. Книгата ми всъщност няма нищо общо с дипломната ми работа докторска. Всъщност аз се занимавам главно с традиционните хора, традиционните танци, как те се променят в клубовете по танци в България, Нидерландия и Норвегия. Много интересна тема, която чакаме с нетърпение да бъде написана и да каже, че се записва видео, чакаме с нетърпение да завърша. Записано е. Ами всъщност, оказва се, че нещата, които започнах да пиша аз лично за себе си в групата Съкровищница и в страницата ми Феникс Перпетикум, ако не сте влизали, влезте. Феникс Перпетикум на английски, там качвам стари видеа от 76-та, 86-та Копривщица. Това са все материали, които са ми дарени от чужденци, което е най-интересното, защото знаят, че аз не че съм порист, но обичам да виждам нещата по начина, по който съм ги виждала на село. И много ми се иска да ги виждам по-често, а те всъщност все по-малко се виждат така в чистия им вид. Оттам нататък, всъщност от 2013 вече имам магистратура, нали, по хореография. Спрях да се занимавам с клубовете си, защото това да обикаляш, да си на терен, да пишеш, да представиш след това по конференции си е горе-долу целогодишна работа. И така, с това се занимавам. И говоря 6 езика. Което не е никак малко. Да. Освен това, през този период си била менеджер проекти в Сдружение Концерти БГ, менеджер проекти в Сдружение Непознатите, Пловдив, още. Както казахме, в процес на завършване, няма да повтарям за пореден път. Повтори, тук виж, завърша наистина. Ами дай Боже, ще бъде. Да. Наистина трудът ще бъде нещо много хубаво, което ще си заслужава всички да прочетем. В книгата в началото има цитат за две дами, които от 2021 аз съм жури на фестивала за носия или не, как се казва той? Всъщност жеравна фестивал за... Традиционната носия. Ами не, за традиционна за носиите. Фестивал на носията. И аз съм жури. Съответно, малко преди да започне журирането, пристигат две дами при мен и казват: здравейте, вие ли сте Диляна Курдова? Казвам: да, здравейте. И те такива: знаете ли колко хора ви мразят? И казвам ми: защо? Аз съм толкова мил човек. Защото много хора също много ви обичат. И казвам: добре, защо? Ами защото вие не се притеснявате да си кажете мнението за фолклорните неща, които в момента се случват. И аз тогава реших да я напиша тази книга, защото до тогава не знаех, че толкова много хора ме четат.
И всъщност разбрах, че явно има смисъл това, което правя и други хора да го видят и да го прочетат. Едните обичат, други не, но важното е, че нещо се случва. Това означава, че си на прав път. Ако всички те харесват... Да, и това го има. Така. Да. Продължавам с въпросите. Чакай да пина една вода. И докато не са толкова сложни. Ще ще има и кетеринг, нали така? Дай Боже. Айде! Така, в твое интервю казваш, че в книгата обръщаш внимание на символиката на женската носия. Не върху описанията на носиите. Какви скрити послания носи женската носия и кое от тях ти направи най-силно впечатление? Да, книгата всъщност... много често хората отварят книгата и търсят картинки. Ама буквално е така, първото нещо, което правите е така. Не е интересно. Аз казвам, няма картинки. Има малко картинки. Щом няма картинки. В първото издание имаше повече картинки, снимки, но реших, че всъщност носията реално ние нямаме идея какво е носията, защото за нас носията е по-скоро нещо красиво, което слагаме, както винаги казвам, повече карнавал, отколкото ритуал. На днешно време, да, защото може би повече хора тук, но много малко хора в големите градове и тук и навън са били свидетели на традиционния фолклор. И аз знам, че нали, вие често ходите по по-малки населени места, танцувате, много повече сте в досег с традиционната култура. Докато обикновеният българин хурка е виждал само на картинка, даже може и да не знае какво значи. И всъщност реших, че носията заслужава да се покаже от гледна точка на това каква е символиката за самата жена, която я носи. Не на елементите. Не на елементите, защото има купища изписани книги, които ако решим може да намерим. А и аз ако започна да пиша всичко, което е изписано и да го синтезирам, то просто няма да има, както казва нашата близка приятелка Даниела Иванова-Найберг, дилянко, то се спира, не се свършва. Да. И бяха ме попитали дали искам да продължа книгата и кое ми беше най-трудното. И аз казах, най-трудно ми беше всъщност да я направя толкова малка и синтезирана. Защото много неща могат да се кажат за традиционния фолклор, за носията в него, но идеята беше това да е точно наистина като късото кафе, което изпиваш и ти отваря очите за сутринта и целият ден върви. И те събужда. Да, ето така. Ето така. Това може би от отвън. За будителите. Росен се събуди. Да. Ако бяхте заспали, сега вече е време да ставаме. Книгата всъщност е построена по начин, по който една песен е построена. Тоест пише... Да не би да се случва нещо. Чакай. Така. Събуди се! Винаги има първи път. Нищо. Нищо, так му се раздвижихме. Понеже аз се занимавам нали, с концерти БГ, всъщност книгата е изградена като една песен. Като една песен, т.е. има пролог, има инструментална част, защото носията, започвайки от ризата, която е втората кожа, всъщност цялостната носия, това е самия човек. Много добре знаеш ти, но може би колегите тук не знаят, че за носии на времето е можело да бъдеш оженена, т.е. омъжена, оженен. Днешно време сме неутрални нали, с тези положения, но на времето е можело, защото хората са липсвали много на гробет, на война. Така че... Да, но всъщност единствените снимки, които имаме, са на ризата на баба и на прабаба. Защото аз тогава разбрах, че всъщност аз не съм доброджанка, ами съм капанка по майчина линия. И носията за мен тогава придоби съвсем различен смисъл, защото като сложиш една носия, вече знаеш, че, както пише в книгата, тя те носи, а не ти нея. Защото носията си има свои закони, можеш по нея да разбереш от кое село е дамата, колко е добра с ръцете, здравейте, заповядайте. От кой род е, колко богат е рода, нали, колко материал е вложен в тази носия. Това, което ми направи най-голямо впечатление, да се върна на въпроса ти, беше колко труд се влага. Аз не съм... Естествено, че знаем, че всичко се прави на ръка, но колко частите на носията са свързани с израстването на жената в обществото, това не го знаех. Защото ти не можеш да излезеш
с извезена носия, ако не си я изтакала предварително като плата, ако не си я скорила, ако не си избродирала и ако не си готова да покажеш пред света, че ти всъщност си вече така даваш заявката за бъдеща съпруга. Ако не си достигнала съответния социален статус. Точно така. Както казах на няколко пъти в едно интервю, това ти е Пинтереста, Фейсбука и всички социални мрежи в едно. Паспорта ти, нали, в съседното село или в града, в който отиваш след това с тази носия. Това ми беше най-впечатляващо. Впечатляващо много, наистина. Темата е безкрайна и може много да се говори. Другото нещо, което искам да те питам, знаеш колко много носии има в България? Какво ще кажа за разнообразието? Аз знам и колко носи има хоро. И знам колко много обичате да ги слагате. Но реално носиите нямат край. Аз всеки път се изумявам как и още ново излиза. Макар че по време, нали, на социализма определени носии изпъкваха повече, защото бяха по-напред през сценично интерпретирания фолклор. Но се оказва, че както и в танците, така и в носиите, всяко село си има нещо додадено. Така че аз любима носия, естествено, че обичам по-цветните неща, но за мен най-ценна е ризата, която имам от баба и прабаба, да. Не си нося вече комплекта към ризата, защото трябваше да преглътна и да приема една обратна връзка, защото беше прав човека. Не всяка престилка върви с всяка риза, защото когато кажем носия, ние си представяме някакво време в някакъв момент, който е висящ. Тоест години, не можем да кажем, за нас старото е старо, същото и с танците, същото и с носията. Но определени престилки, примерно, излизат през 20-те години на 20 век, други, примерно, преди това са били по-популярни и трябва да намериш точната окомплектовка, за да си спокоен, че си както трябва отдал почет на тази носия. Аз бих носила носия всеки ден. Когато бях в Африка, когато бях в Канада и видях, нали, дрехите на местните, те се наричат First Nations или първонародност, айде така да го преведа много грубо, виждаш колко са интересни, колко са различни, същевременно как показват много подобни неща като символизъм, не като шевици или като тъкан на орнаментика, като символизъм. Тоест, да, дори там, където няма, примерно, покрита част от тялото с носия, пак виждаш, че има примерно нещо изрисувано. Т.е. задължително кожата е предпазена на първо ниво с нещо. Дали той е плат, дали е някакъв символ. И вече на второ ниво показва колко си добър с ръцете, колко е материално семейството. Колкото повече материал, толкова по-добре. В нашия случай, в книгата съм цитирала за случаи, в които бръчник, това е задна престилка за тези от вас, които не знаят, бръчник от 14 метра плат. Значи, представете си 14 метра плат, които са нагънати и ти не можеш да се движиш с това нещо, тежи и ти ще се катурнеш на някъде, обаче го носиш. Защото такава е традицията и защото когато трябва. Носиш е въпроса. Най-хубавите носии са на сватбата, разбира се. Да. Женски. Да. И мъжки. Случва ли ти се, когато пътуваш, да сравняваш нашите с чуждестранните носии? Тогава, когато много си приличат. Защото трябва да си го кажем, на Балканите сме, не живеем във вакуум. Тоест няма как нещо да не е минало границите, да е дошло тук или да е отишло, примерно в Гърция, в Сърбия, в Македония. Сега в Швейцария преподавах с Жана Балканска от Македония. Тя е била много дълги години репетитор в танъц и също един от първите танцори в танъц. И с нея си говорихме, нали, нейният син, колко балкански събира носии. И той казва също колко в България носиите са интересни и различни, колко при тях, в Сърбия. Да, има отлики. Въпросът е извън Европа. Защото знаем, че си пътува извън Европа, на Балканския полуостров и тук граничните ни държави има много прилики наистина. Сравнявала съм много често, но културата, начина на мислене на всяка не държава, но на всеки етнос е различна. Тоест едно за нас е важно, а за тях друго е важно.
Тоест, можем да сравняваме по-скоро народопсихологията и носията, т.е. облеклото традиционното, през тази призма, но отново няма как да Случва ли ти се, като погледнеш има да кажеш, приравняване. това ми прилича на, примерно, гюловете от нашата носия? Ами, Или няма случва се, такова? разбира се, защото пък човек, когато е в чужда държава, винаги търси някаква котва, да, за да се почувства по-спокойна. Виж това, нали, и тая храна, тези чушки ние ги имаме, примерно люти, като в Индия, с които бяхме преди няколко години и с хоро. Но много интересно е това за цветята, което каза, защото аз не знаех, примерно, това го научих от книгата на Ирена Величкович и мами, която е близка наша приятелка. Тя казва в книгата си, че и аз много съм си го мислила това нещо, че е така и за танците ни. На Запад, но и извън Европа, там където се намесва църквата, има изчистване на традиционните ритуали и облеклото бива също по някакъв начин изчистено от елементи, които биха били сметнати за дяволски. Значи жената не е мързелива, си чисти, защото са дяволски. Но въпросът е, че при нас, примерно, свободно се бродират рози, докато червената роза, примерно, е символ в католицизма на здравейте, заповядайте, е символ на кръвта на Исус Христос, а бялата роза, примерно, е символ на Дева Мария и т.е. тези рози са забранени да бъдат избродирани. Докато при нас, не, въобще, те не се виждат, защото е просто кощунство да има такъв символ, който е свързан с религията върху човек, който е смъртен. А при нас това не е проблем. Напротив, даже е свързано с жената, с много повече неща са запазени в тези години, да кажем, османско владичество. Защото при нас църквата е свързана с нашите ритуали, с нашия фолклор и за мое голямо очудване във връзка с традиционните танци се оказа, че след 45-та партията забранява всъщност ритуалите, защото хорото, неделното, се прави естествено след църква, т.е. няма църква, няма неделно хоро. И в тази връзка, отварям и затварям скобата, имаме цяло поколение, което не е танцувало традиционни хора и за първата коприщица започват да си ги припомнят. Което методистите слага много голямо въпросително върху това, което стига до нас днешно време, но това е темата на втората книга. Прекрасно. Скоро казваше, че няма да има я. Ще има. Но няма да е свързана с носията. Да. Много хубава новина, защото аз съм присъствала и на други представяния, на които все още се чудеше. Радвам се, че идеята за следващата книга вече изкристализирала. Сърбят ме, ръцете ме сърбят и мозъка. Много се радвам, ти си един човек, който пише изключително увлекателно и така... Ти казваш и аз казвам, защото те познавам, обичаш да четеш, обичаш да... Така, когато хванеш една тема, да се задълбаеш и да докараш нещата до край. Радвам се, че ще има следваща книга. Дано скоро да я посрещнем тук. Така и време ли е за страница 21? Се чуда. В първото издание беше страница 18, сега е страница 21. Знам, че са повече от едно. Страница 21. 21. Няма да мърда повече няма да го четем в ефир. Не, нека хората да си го прочетат. Това е във връзка с въпроса дали българката е носила бельо или не. Някъде е носила, другаде не е носила, но има един прекрасен празник, който е свързан с моя рожден ден. По стар стил на моя рожден ден 14 май, по нов стил на 1 май. И да реч за пророк Еремия и за Ермин ден на змиите. Когато в село, тогава сега е град Перник, е било събора на населеното място и са събирали жените от родата, наточвали са си сладка ракийка вечерта, слагали са си билки, накисвали се вътре, напивали са се доста почтенно и сутринта, още преди да изгрее слънцето, се събирали на една поляна много нависоко, където имало изобилие от билката кенефир. Ще видите в книгата за какво става въпрос. И се пързаляли надолу, запрятайки поли и наричайки едно определено стихче, което е много забавно и е във връзка...
страница. И е във връзка с нашият български еротикон. Но тези неща, нашите деца, младите поколения, думата, която вътре нарочно не съм сложила с звездички, те си я знаят, така че могат да я четат. От ранна детска възраст се използва, Да. аз съм свидетел. Да, така че четете я, няма проблем, нали, децата да четат книгата. Въпросът е, че аз съм я написала така, че да могат да я разберат. Естествено не говорим за деца 5-6 годишни, нека да са поне над 8. За да могат 10. Айде, 10. Искаме си ръката. 10. Но книгата определено, моята идея беше да събера това, което аз знам от терен и да цитирам неща, които аз чета в книгите. За мен беше много важно да цитирам, защото в днешно време сме свидетели на фолклора, който е изключително популярен, до степен до която е дъвка за балончета. Аз това и в книгата го казвам. И колкото повече дъвчем фолклора като дъвка и правим балончета, в един момент тези балончета се пукат, залепят се за лицето и няма отлепене. И по същата логика много неща, които се ползват в пространството и се свързват с фолклора, не са точно така. Така че гледам да цитирам, за да може, ако някой пък реши да чете малко повече, да има достатъчно биография отзад и да може да се задълбае. И аз съм винаги насреща да отговарям на въпроси. Така че 21 страница е хубава, отправна точка. Тази страница е с снимките, да кажа. Ето това е една риза, за която искам все пак да кажеш. Ще кажа, тази риза мама ми я даде 2010 година. Мама и кака. 2010 година, както казах, това е сватбената на баба Данча и на прабаба Пена. И тази риза, аз бях много учудена първо в какво състояние чудесно е, запазена. И второ, колко като облякох, изведнъж се почувства по друг начин. И сега знаете, че на Балканите винаги си говорим за лоши очи, да не тия уроки. И аз не вярвах до 2012 година в това нещо, но един приятел холандец, с който сме много близки и до ден днешен, една колежка много го беше харесала, но виждаше, че така той повече с мен си говоря, не толкова с нея. И в един момент взе да ми става лошо. Лошо ми е, трябва да завършим семинара, много ми е зле. И колежката Илияна Божанова, с която сме в семинара, тя е шеф на танцовата част, аз съм неин помощник и съм координатор, каза, я си служи ризата на баба ти, тя е сватбена, предпазна, ще видиш какво ще стане. Казвам, Иле, слагам ризата. След 15 минути бях кукуряк, излязох, превеждах, завършихме семинара и казвам, вау! Да. И всъщност тогава си дадох сметка колко и да не вярваш, и да вярваш, нещата са такива, каквито са. Старото си е старо, и колко много са влагали едно време. Свързано е с нас и ти просто... на времето баба имаше и коси, които за съжаление не ги запазихме. Оказва се, че се казват в традицията на някои места мъртвици. Демек екстеншъни, колеги. Тези екстеншъни или удължаване, нали, такива, как се казва, чист български удължители за коса. Да. Как звучи? Тези мъртвици или екстеншъни, те те свързват обратно с рода още по-силно. Това си е генетичен материал. И тази риза за мен е много важна. Пазя си я много. Ако знаете колко хора са ми предлагали луди суми пари, защото тя е много рядка. Баба беше родена 18-та година, прабаба Пена е родена, може би, не знам. Да, примерно. Да. Така че това е още преди началото на 20 век, риза правена по стария начин. Тя ти говори. Нали? Дори отбележете, че не говорим в момента за шевици, защото и това е тема, която вече е като тройки кебабчета с лютеница, просто е така се говори и слага се на бебешки бодита, слага се, нали, на... Женска шевица на мъжки... На мъжка пазва или на татус, мъжки, на татус, фертилен символ на татус, мъжки... Няма лошо. Доста хора използват шевиците, без въобще да се поинтересуват какво символизират. Да не говорим, че масово се говори, че канатица било еди каква си шевица. Това е тъканен орнамент, не е везбен. Но отново казвам, книгата е толкова голяма, колкото е, защото толкова плътно е написана, че всъщност, въпреки че може да я прочетете бързо,
тя втори път и трети път трябва да се чете, защото много плътно е написана като информация и ще даде една начална скорост, но има толкова много неща, които могат още да се кажат. И отново, вътре има за шевиците, разбира се. Казала съм някои неща, които на мен са ми интересни, но може много още да се изчете, така че аз винаги апелирам към читателите да четат и още, или ако не могат, поне да питат. Планувам нататък, може би, да направя като серия от подкасти, защото вярвам, че много по-лесно слушаш и гледаш, отколкото четеш. Много често нямаш време да четеш, но за малкия книжен звяр времето от Сливница до Сердика, според мен е достатъчно за няколко поне страници. Така че трябва да се проверява информацията. Ако не се проверява, трябва да се пита човек, който знае. Но със сигурност в момента има много информация, която е непроверена и се надявам това да ви е като лъж светлина в тунела. Ако не ви стига, винаги може да погледнете библиографията, която, както казахме, е доста голяма и винаги може да добавите още малко от знанията, които Диляна ни предлага. Така, мисля, че е време за въпроси от хората. Ако има. Можете вече да са туширани. Ако не сме отговорили вече на всички въпроси, нещо ви интересува. Или просто не ви харесва да ни гледате. Да. Имах така едно изкушение да направя един слайд шоу с наши снимки с носи, но истината е, че носията заслужава много повече внимание. Започва все повече да излиза напред. Носиите в България, знаете, че когато човек отива на другия свят, много често е искал да бъде в своята сватбена носия, защото на другия свят се казва, че се познава с половинката си чрез носията. Сега друг е въпросът как мъж с няколко жени или жена, която е жена няколко пъти, в традицията е имало такива случаи, се познават горе, нали? Може би са всички заедно да е едно щастливо семейство. Но там може да е разрешено многоженството, примерно. Въпрос? На носията не е ли инклюдирано на всяка жена нещо да всички да се разпознават? Не, в по-ново време има инициали, да кажем, но носиите, които са примерно от едно село, те винаги имат една отправна точка, която е платно с зашиви. Зашивите са различните везбени орнаменти, които са типични за това село и всъщност те нямат много мърдане напред или назад в това какво да избродират, но могат да си наредят цветовете по малко по-различен начин. Могат да изберат примерно едно или две от тези неща, които са в зашивите. Така че не съм много сигурна, че по-скоро е вярване, което, нали, естествено, може би е така, не знам, но много от красивите носии са вече не сред нас, а сред... Дори в музеите много рядко има вече толкова голям набор. Не се пазят много носиите и тези, които на времето си мислехме, че са като и маняри, защото събират носиите и ги нареждат, всъщност сега започват да ги вадят на бял свят. Може би е добра идея да направите едно ревю, защото ви имате много. Да. И все хубави, ценни. Е имало и родови шевици, които са се ползвали преди. Както и Диляна каза, всяка носия започва, едно малко детенце започва от риската без нищо. Дори момчета, момичета, там няма панталони, има една риска на коланче, това е. И с всеки следващ етап от своето развитие това дете получава правото да сложи шевица, червено конче, пиленце. За пиленцето не сме говорили. Пиленцето в традицията казват клъвнал я петела, тогава когато момичето вече може да бъде жена. Жена. Съпруга. Да, съпруга, да. Да. Всеки един елемент сложен върху ризата или сукман, пърчник без значение върху кой елемент, в едно време за българката е означавал нещо. Има смисъл всяко нещо, което е на носията. Да. Не е необходимо да има буква, име или изписано Иванка.
В момента, в който се появи нещо, някоя формичка, някакъв цвят върху носията, цялото село вече знае, че това момиче минава на следващия етап или вече е годена, или ще я жениме, или тази жена вече е вдовица. Примерно каракачанската носия, която е най-тежката, която аз съм обличала, около 35, да кажем, килограма, тъй като те са били на времето номади, знаете, каракачаните са минавали между България и между Гърция и към Албания също са отивали, там с друго име. Те са носили историята си върху себе си буквално, т.е. ако се види престилката на каракачанката, може да се разбере кой род, като родословно дърво, ако знаете, нали, кое какво означава, да. Но много често всъщност българката е много изобретателна в това да показва различни неща чрез носията, но не чрез везмото, примерно. Какво имам предвид? В книгата съм го описала, че примерно малазийските българи, преселници в България, когато майката единия си син или другия, заприята примерно полите на саята си. От една сая, това е единия тип женска носия, предполагам, че знаете, която е отворена по продължение от врата надолу и се облича като... и се слага. Може и да не знае, не знам. Ви сега мълчат, смеят ли да кажат? Така че по различен начин, разбира се, примерно, че някоя е вдовица, тогава, когато нещо по нея е обърнато наобратно. Довиждане. Приятно. И поздрави на Сашо. Те всъщност по много различни начини може да се покаже в кой етап от живота си е българката. Да. Толкова за мъжете не. Чувала съм единствено нещо, което не съм потвърдила, че по навущата може да се разбере дали е ерген или е женен мъж, нали? Тоест, как е намотано, дали е на кръст или е успоредно на земята. Сега, примерно, по китките, твоята китка къде е? Отляво е. Нашите китки са отляво. Да. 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 Така че по много различни начини може всъщност да се покаже и да се разбере коя какво е и откъде. Разбира се, с времето, примерно аз първата ми носия, която си купих, за мен беше естествено кюстендилска сая. Започна тогава да е много по-популярна, но ризата към тази сая беше с такова жабо като... Наградник. Да, не. Беше с дантела, много фина, като в Момин проход, както са. Да. Обаче, за мен това беше много нетипично и казаха ми, това е било на снаха, която е отишла от еди къде си, видяла го, донесла го и е решила, че иска някаква част от себе си, от роднините си да е с нея, нали? Да, така че вече започва, когато става урбанизацията, вече разчупва се и толкова модела, започват много по-европейски неща. Ето, виждаме една жеравненска носия, нали, котенска, колко е европейска, бельо имат. Така че... С появяването на тези тъкани, щампираните, примерно, спират да правят шевици жените. Пак казвам, не са мързеливи, просто са практични. Естествено. Кажи. Аз искам да питам. Да. С тези дълги поли незаметнати, временна родила и как кърми? Ти гледа горе-надолу? Да. Много често на ризите има тук отдолу срязано, така че е по-лесно. Да, или отстрани. Но навсякъде има така предвидено. Още повече, че носията е нещо, което ти носиш през цялото време, не е като днешно време да слагаш всеки ден различна. Тоест тя трябва да е според тялото на жената, да се разширява, да се свива. И зависи от носията. Носиите, които са за след брака, имат друг вид от носиите, моминските носии. Тези след брака си имат съобразено, защото знаете, че едно време жената е раждала, колкото пъти се хване, толкова пъти, да. И това е съобразявано вече за невестите. За момите нещата изглеждат по друг начин. Дадахме им право да имат въпроси, почнахме пак с тия си говориме. Виж, те не са си тръгнали до сега. Сега ще замълчим за една секунда, питайте, иначе пак почваме. Не, осмелете се. Така. Вместо танци. И продължаваме да се информираме. Така е. Страница 21. Да. Ако сте добри да
лица могат да ви заведат дори на поляната. Горе на... могилата. Ама айде до година моя рожден ден там. Представяш ли си? С ракия. Да, Въпрос от я кажи, Марика. Традициите за какво са? Да, за съжаление. Първо ще прочета, после Така. Да, Това е тизър. Представи си Да. го като модерен тизър за филм. Нашия район, за съжаление, е доста беден. Знаете, Да. повечето сме от този район и земята е доста по-камениста, не се ражда много, няма откъде пари, затова жените, за съжаление, са ходили без. Заради това ли се ходили без къщи? Като си бедна, Да, баба ми беше македонка, аз съм свидетел като дете, даже и не дигаше пола. моята баба беше родена Той е била 1914 година. Тя също... Влязахме в интересни Да. специфики. Да, то си е типично. На много по-късен етап започнаха да слагат бельоса. Това наистина е... Моята баба 1800 години. Но пък в Петрич има изключително голяма колекция. Един приятел и е снимал. Дантели, Манчо, не дантели, не, Митко. Той е днеска рожденник. Да. Това е най-хубавото на тези разговори, да може всички да си общуваме. Да си говорим, да. Защото това е тема, която не ми се иска да... Това е както когато знаем едно хоро. Аз много обичам да казвам, хора, сега е момента да говорите, защото щом говорите на хорото, значи хорото го знаете. По същата логика продължете да си говорите. Катето е отговорника по продажбите. Така че книгата е в другата стая, за да не става калабалък, но аз съм тук, ако решите. За Петрич? За Петрич какво? Като я прочетете, може да се събереме да дискутираме. Петрич е имал много... Най-интересното за Петрич за мен беше, че аз знам, че в България на много места наистина секват танците. В Петрич нищо не секва. Никой на никого не е забранил да има маскарадност, да има това, да има онова. И до ден днешен на хорото, когато се хващат, няма мъж да ти се хване за пояса на жената. Как вика? Както казва нашия приятел Митко от ценностите на Петрич, нали? Като профил каза, майка ми вика, щеше да отреже на баща ми ръката с брадва, ако той се хване за някоя. Вика, че той вика може да... Така че Петрич всъщност, въпреки че нали, те пазят много традицията, имат съответно изключително много развит пазар с Гърция, минава през тях голям поток. Така че е нормално там, въобще в големите градове, които са търговски, говорим за Видин, говорим за Русе на времето, изключително големи централни места за търговия, естествено, че има там бельо. Как няма да има? И всичко европейско, което идва, веднага българката изключително бързо го вижда, приема го и тя е модерна. Ние сме били чудото на Балканите след 1878 до 1930 година сме били толкова бързо развили се икономически и сме били, не знам дали знаете, от 1933 година сме били най-големи износител на аспержи. В цяла Европа на аспержи. И идват нашите приятели, 44-45 и казват, това е буржуазно, изкореняват всичко, това е толкова интересно, нали, с аспержи. Ябълки, домати, круши. Да, също така, доста дълго време това, което ние смятаме, че е много типично за севера, нали, с духовите оркестри, били са забранявани първите години, защото са били отново буржуазни. Така че много неща всъщност започват сега да излизат сега. Аз вярвам, че трябва да се, Дани Найберг казва в предговора, да изтупаме и да проветрим старите дрехи. Вярвам, че и мислите трябва да си проветрим, особено относно фолклора, защото има много спекулации за танцови и за музикалния и песения. Той има толкова неща, които не са така, както са. Да, но за съжаление са доста по-назад. Да, и имаме една... С Петрич така. Дупка. Петрич, ние обичаме Петрич. Да, много Иерусалим. обичаме Петрич. Между другото, скоро ходихме на сватба в Драгиново, където не можа да дойдеш. Тогава станах свидетел как на хорото наистина не могат да се хванат кой до когото иска.
Има го още. Там на сватбата си се хващаха мъж до жената, момичетата, роднините. Ние, не знаейки, случайно попаднахме до един мъж. Случайно! Мъжът се пусна, не игра известно време и след това отида да си играе при жената. След това ще му излезе име? Да, и след това си говорихме с хората от региона и те това казаха, тук си има строго кой къде се хваща. Не може да се хванеш, особено жена до чужд мъж. Да. Няма начин. Така, Има че ги традициите. Да, има региони, в които все още се спазва, но за съжаление отмират. В повечето случаи са хора, които искат да възстановят това, което е било едно време. Хубаво е, че ги има и тези хора, да може все пак да се пази нещо. Да, и апропо в тази връзка, всъщност материалите, които на мен ми дават чужденците, благодарение на тях в Копривщица, село Бяла, Сливенско, всъщност си възстанови много от нещата, които бяха забравили, провериха ги през старите хора и отново излязоха след години липса, излязоха на Копривщица на сцената. И затова тогава всъщност разбрах, че е много важно да продължаваме да правим това, което правим, будители. Макар, че нали сме Курдова, знаете ли колко хора ви мразят, но важни са нещата да се пазят. Важно е и да сме отворени и за новите. Да, това е естествената еволюция и колкото пластове. да се бунтуваме понякога срещу някои промени. Те са част от нашето ежедневие и няма как да ги избегнем. Въпросът е да се знае кое е това, което е било едно време, кое е нещото, което правим сега, за да може да правим разликата и да не се окаже един ден, че няма старо. И тази книга е за вашата библиотека, Благодаря. надписана Благодаря. на любимото читалище. Благодаря ви, че бяхте ползваме. с нас. Надяваме се да ви е било приятно. Интересно. Може да не ви е приятно, обаче поне да ви е интересно. Да. Постарахме се да бъдем много обрани. Да. И отново казвам, сума от книгите отива за читалището, така че подарявайте на воля. Разлежете кисиите и си купете тази хубава книга. Книгата е интересна, ще ви хареса и знам, че абсолютно всеки, който я прочете, ще му стане мило и ще му стане драго и ще се свърже с старото. Хубава е. Упс. 21. 21. Страница 21. Това като четеш, ще стане чудно. Няма толкова разилно. Как? Има много, ако си спряла камерата, знаеш колко блажен фолклор има. Аз лично съм гледала Дария. Такова нещо и бях потресена. Какво си гледала? Документира се! Не, бе. Чакай, да сложим микрофон. Реших, сетих се. Реших аха. да ги образовам малко и беше... Да. Аз няма това да го Ама гледам. не, това на нашето време може да звучи скандално, но на времето е било много важно да продължиш рода. Как да продължиш рода, ако не знаеш какво правиш? Да? Да. Аз имам 9 лекчета. Сега, звучи скандално за пред обществото. Всеки един човек в дадена компания или в семейството прави неща, които после му звучат скандално. А това си е нормално, това си е естествения ход на нещата. Няма да ни има нас, ако това скандалното не го е имало. Ами аз се питам до година. Ще ми се обадите ли да дойда там? Вижте, значи ние по стар стил ще го празнуваме на моя рожден ден, 14 май, отиваме на поляната. Значи на 14 май сме на полянка. На женско парти. На женската полянка. На ракийца. На могилата на село. Това ще си го кажем на тихичко. Отиваме на женска седянка. Търкалянка. Женско парти. На селски туризъм. Забравих да кажа, че се празалили цял ден. И то в книгата е описано, цитирано е, така че прочетете го, много е забавно. Това е с цел здраве. Да. Това е с лечебна цел. И явно действа, като са раждали по толкова много деца. Хомеопатия, билколечение. Ето фармацевта, магистър фармацевта ви казва. Ето, Да, има смисъл. да, има. Комбинацията е билколечение, да. И досега с природата прави чудеса. Чист въздух, радост, смехотерапия.
Голяма рода, жени. Да. Всичко Та се така, прави мили с цел хора. продължаване на рода. Сега Катето ще отиде в канцеларията и който желае може да си закупи книжка и ако реши може да се върне при нас. Вие ще имате достатъчно благотворителни. Давам, безплатни Значи са. купувате книжка, идвате тук да ви я надпише. Да се. Благодаря. Добре ли си? Да. Не си бях прочела нищо, извинявам. Глупости. Виж как хубаво стана, естествено. Така се прави. Нещата, викам,